дали помилуваш, дали благословиш, дали осветиш, дали очистиш, да осветиш домовете ни, да благословиш роднините ни, да опазиш страната ни и народа ни. Господи, смили се над нас, помилувай ни, радваме се на Твоето възкресение, радваме се, че все повече и повече българи не се страхуват вече да се поздравяват с Христос възкресе, не се страхуват да изпадат с християни. От друга страна, нахълтваха много учения, които отклоняват хората в модерно християнство, в ново християнство, а задачата им е да те отклонят, да ни отклонят от теб. А това е духа на лъжа пророка и духа на антихриста, който иска да ни направи модерни, но не истински християни. Да, и затова ни помогни да се държиме за чистото и пълно Христово Евангелие. Да, защото ти предупреждаваш, че в съдния ден човеците, които и да са учители, царе, папи, патриарси, ще отговарят за всяка празна и лъжлива дума пред теб. Затова ни пази и нас да не се изволяваме да приемаме такива лъжливи учения. Амин. Благодарим ти за изобеченията, за съправенията, за насърченията. Бъди с нас, ръководи ни, молим ти, Души Святи, и ти ръководи това събрание. Поклон на Святото ти име, Свято Тройце, един Бог, на три лица. Амин. Амин. И светя един въртолет. Последните думи, като каза, един въртолет и въртолет. Явно молитвата се чува. Бех на село и чисто там разни книги за изхвърляне и намерих Хубаво пекман съм го приготвил за горене, обаче го отделих, викам, аз да го прочета хубаво пекман, па тогава да видим, може да има нещо. И през нощта сънувам, че искам да влезна през един прозорец. Не през вратата, а през прозорец. А аз много добре знам, че хубаво пекман идва тук на конференция и така съм запомнил, че запомнил или Христос, или Богородица. Аз съм запомнил ни Христос или Мария. Както и да е, но трябва да се избереме. Мария, майка му, Богородица, да не я признаваме. Това е лъжливо учение. Ето го, той ти вкарва малко нещичко в главата и ти си мислиш, че това негово учение е модерно, ново. Нема модерно учение. Библията е стара и вечна книга и такава ще бъде. И на нас ни е необходима Библия, не модернизирана, а такава, която е, колкото е по-стара и по-реалното съдържение, толкова е по-верна и чиста. Макар че думите на някои преводи, като на Неофитрилски, са малко остри и затова един от вселенските патриархи не признава превода. Ама това е негово мнение. Така че по-добре да сме по-остри, но да кажем истина. И те се води сутринта, още гореше печката и пратиха в печката философията на Опекман. А той след това е ходил. Той е написал тия книги срещу света Богородица. И след това се дига в Швеция и отива при папата да иска прошка. Папата да му прости, че той е говорил против Дева Мария. А това дето го е посеял по целия свят. Нали? Папата ще му прости. Ама Бог ще му прости ли, че тук е посеял България. И аз не го дувах, като нашето правителство не го посна. Той дойде тук, една зима беше дошъл на летището, Бекман, да прави някаква конференция. И българското правителство го върнаха го обратно, да си отида в Швеция. Ясно, дали са им информация, че ето какво проповядва. Не може да не почиташ майката на Исус Христос.
Какво е това? Кой наяпочи? Еми, антихриста. Сатана е наяпочи. Това е истина. Не може да не почитаме светиите. Да не си почитаме свети Кирил и Методий. Те беха ги детронирали. Константин Кирил философ и брат му Методий. Константин Кирил философ. И те комунистите след това ги реабилитираха и казаха, трябва да се реабилитират светиите. И комунистите ги реабилитират, а християните още не са ги реабилитирали. А християните викат Петър, Павел, кой Петър? Кой Петър? Апостол Петър. Светия апостол Петър. Светия апостол Петър. Защо? И е страх да го наричат апостол, защото и те искат да бъдат апостоли. Не може. Свети Тихон Задонски казва, че горделивият човек не позволява никой да бъде на неговото ниво или малко повече от него. И за да бъде той на високо ниво, понеже не може да стигне висотата на светиите, той унижава светиите на неговото или под неговото ниво. Какви светии са тия? Откъде на къде? Кой е произвел за свети? Те може и да не са свети. Може, ама не са, ама може и да не, ама може да са свети, защото с живота си и с делата си са прославили Бога. И като почнеш да четеш на някои светия, нали свети Йоан Златоуст или който и да е, като почнеш да му четеш трудовете, виждаш, че там е пълнат с мъдрост и тя се води право на Евангелие. Там на чистото Евангелие, на чистата Библия, там те води. А те казват, те не са свети. Ние сме свети. Ние, които не сме отстояли. А ние сме свидетели. Аз съм свидетел. Ми казвам сега, в моя живот има хора, които си отиваха, умираха, Боги и цари, върнали от смърт на живот. Но те не устояха до край. И аз се страхувам, че тия хора не са влезнали в небесното царство. Аз се страхувам. Тия хора Боги върнали от смърт на живот. Беха болни от траци, от тумори, от цироза, от какви други болести, от бюргер на крака. Той, нали, всичките тия хора, поред мен, не само загубиха живота, те загубиха и душите. Защото се отрекоха и казаха, стави, плачеше като малко дете в трета градска болница. Аз не съм най-големия грешник, че да ми режат краката. Аз не съм най-големия грешник. Помолихме се за него. Ставри от дърга на сватбата на племенниките игра ръченица с тия крака. Минаха няколко години и Янко му казва, Ставри, ако Господ не беше изцелил, къде щеше да бъдеш сега? Ако не беше изцелил краката. И той се обърнал и казал, ти откъде знаеш, че Господ е изцелил? На мене Господ не ми е изцелил краката. След няколко дни болестта се връща, режат му краката и става любим. Това аз съм свидетел на тия хора. 10 години Савка Шипков, жена на генерал Шипков, командваше ракетни войски в България. Умираше от рак на белия дроб. Оставаха и 5 дни живот. Това е мнението на професор. Молихме се, Савка оживя, живя 10 години, извикаме мен и сестра ми на този ден, на който сме се молили, нали, точно 10 години, разказани как лекарите я срещали и казвали, стават и чудеса, професори, стават и чудеса. И на вратата, като излизаме, понеже
другата врата, апартамента на Добри Джуров, да не би Джурови да чуват нещо и не знам защо го направи. Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И ние се изтъписахме и асансьора сестра ми каза, не може и двете да бъдат. Верно. Един път казват, че Бог ти е изцелил от рак и са ти оставили 5-6 дни живот, а сега казват, че никога не си била болна от рак. Едно от двете лъжа. След 2 дни се обажда нейната домашна помощничка, тъй има такива домашни помощнички. Савка отново е болна от рак. Но този път рака е поразил и черния дроб. Не само белия, но и черния. След 10 години здрава и права, и тя е докторка по професия. И в събота аз отивам на Будина Ливада Мехме тогава и казвам, брати и сестри, да се молим, Савка Шипкова, рака се е върнал нещо, нали? И сестра ми стана и каза, късно е, с нощ е починал. Къде отиде Савка Шипкова? Какво е това? Роберт умира, болен от цироза на черния дроб. 10 кутии цигари пушеше до ден. Пиеше алкохол. Отидахме, молихме се, Богови цели. Минаха години. Роберт дойде на Будина Ливада, има снимане, Димчо го е намерил. Снимане, хубав, младеж вече, оправи се, застана дома болна и свидетелства, че след като сме се молили, ни му се е пушило, ни му се е пиело вече, здрав е, работи, ходи, движи се, майка му идваше на нашите събрания. Но по едно време изчезна. И сестра Розалия държеше връзка с Роберт и по едно време тя казва, ами Роберт отново е болен. Какво е станало? Ма това минаха години. Ами Роберт се запознава с някаква мадама, красавица, която пуши и пие и той, за да й прави компания, започва отново да си пуши, започва отново да си попива и циролата се връща. След 10 години и ние еми да се молим, и сестра Розалия, да се молим за Роберт, да се молим, ама ние сме виновни, че не отидахме да го видим, да видим какво става. И тук сестра Розалия, ами Роберт е починал. И това са и други случаи, сега за една сестра, нали, чувам за нея, че и тя е отпаднала, пропаднала е, защото е тръгнала по криви пътеки. Не може да се върнеш особено такъв, дето Бог те е върнал от смърт, от сигурна смърт, бърща те в живот и ти да се отречеш от него и да отидеш в света и да мислиш, че ами Бог е милостив. Затова ви казвам, слушах някакъв проповедник оня ден, не се притеснявайте, Бог е богат, може да си задлъжнял, да си вземал кредити на държавата, на кредитори. Не бой се, Бог е по-голям от тях, той е по-богат. Не бой се. Какво не бой се, бе? Върни си кредите, бе, момче. Какъв е това проповедник? Фалшив. Лъжи младежите, взимайте кредити. Обаждат ми се по телефона от Гърция, от Германия. Брат Петре, взимал съм 4000 евро да ги връщам ли? Как няма да ги върнеш, бе? Ама не бе, тук взимат гърците, вика, взимат кредити, бегат по други държави, вика и никой не ги търси. Еми, викам ти, християнин ли си? Християнин си. И ти мислиш, че Бог да не види ли? И къде ще се скриеш от Бог? Къде ще се скриеш? Гърците, вика, взимат кредити и бегат некъде и не връщат. Знаеш, поеме законодателството на Бог. Ходиш ли на църква? Хода. Хода, ама той е пастир, казва, не бойте се. Не бойте се. Затова, мили братя и сестри, дръжте се за чистото и пълно Евангелие. Нека да изпеме някоя друга песен. Ние не искаше четеме това, точно това Господ казва. За всяка празна дума ще отговарят човеците. Не само
за кредита, а и за, за празни приказки. 520. А храдост чака от небеса, спасените сърца. Когато верни тук до край, премина Божи рай. Там те дървото на живот, и аз му казвам, абе, с нощи не мога да заспа,
една песен ми пее, пее ми се, ма, той ви кажи мелодията, не? Ама викам, аз се забавих. Сега като очакваме да не пеем, е тая песента. Е тая мелодия ми е в главата. И не мога да заспа. Следващата 523. Тук на земни и бряг стоим. Тук на земни и бряг стоим. Тук на земни и бряг стоим. А за турната река нов живот ще наследиме царството на вечността. Your
Вие знаете, че по откровени Господ ми каза лично на мен, наред, Новия Завет, наред, да не се прескача никакъв пасаж. Защото аз знам, че не сте слушали този пасаж от Евангелията. Господ Исус Христос попита апостол Петър: Симоне, от кого царете събират данъци? От синовете или от чуждите? И Симон Петър отговори: мисля, че от чуждите, учители. И така синовете са свободни. Чули сте го този пасаж? Да, не ми да го чуете. Така синовете са свободни. Новия Завет няма децата си. Няма задължителни давания. Гледах оная вечер Касиян, нали, той е от, как ти казах? Старостелният. Старостелният. Да. Направили голема, големо кръщене. Явно хората замовки, вика с камери, снимат, не знам какво. Голема тържество. И дойдоха при мен на края и казват: отче, колко струва? Кое? Ма как кое бе кръщенето? Ма как бе кръщенето не се плаща бе? Ма как може да не се плаща бе как кръщене бе? Има си по църквите такива ценоразписи. Тия ценоразписа не са библейски бе. Не са библейски, нема ценоразписи в Библията бе. Библията има ли ценоразписи? И аз го слушам и ми се обажда една сестра от каза млъж, брат Петре, какво да правя? Сина ми, един ми син не е кръстен, а другия иска да се жени. Отидах при свещеника и му казвам: какво трябва да направим, е, за да кръстим сина, а другия пък да го венчаем. Ами за това, дето ще го кръщаваме, трябва да приготвиш 500 лева. А зона е 1500. Вика, аз съм лекарка, работя в болницата в Кърнолък, мога да ги събера, но редно ли е да ги платя? Това е симония. Това е грях. 500 лева за кръщение и 1500 за венчавка. Какво е това? Къде ще ги дадат? Къде ще отидат тези пари? А къде ще отидат тези пари? 1500. Еми, в дома на... На свещеник, къде ще? Амин. За ремонт на църква. Но след това, от този Касиян каза, но след това тия хора, ама кръщенето не се плаща, бе хора. Кой ми каза, че кръщенето се плаща? Кой ми каза, че кръщенето се плаща? Но ние така знаем, има ценоразпис. Тия хора дадаха толкова средства, ремонтираха там манастира, като видеха, да, това може да направите. Може да ремонтирате, да термините да сменят, нещо да се направи. Може, но не, не за да се плати нещо. Вие си спомняте, че една жена, 19-та година, една жена беше болна от рак и ние се молихме за нея, Бог и цели. И тогава нейният син дойде на Буди на Рибада и купи една... духалка, печка. Печка, да, една печка. И ми даде документите на печката и разписката, и нали, има такъв срок за ремонт. Гаранция. Гаранция. И аз сънувам сън. Какво държиш в ръката си, ангел, над мен? Викам, разписката за печката. Каква е тая разписка? Каква е тая печка? Ами на едно момче майка му беше болна от рак. И Господ е изцели и той заради благодарността, че той и майка му изцелена, купи тая печка. Ама това момче не знае ли, че изцелението е безплатно? Това момче не знае ли, че изцелението е безплатно? Той може да купи печка, може всичко да направи, но не заради изцелението. Не заради изцелението. Разберете го. Елате при мене и вземете, без пари и без плата. Така че тия ценоразписи да ме извиняват, ама може ли това да го кажеш и стали? 500 лева да кръсти сина. Къде отиват тия?
Така че ако има някой закръщение, тук ще ви уреди брат Тодор, е тук в тази църква, безплатно. Нали тук не взимат пари. По това време една събота Исус минаваше през посевите, учениците му, като бяха огладнели и наченаха да късат класове и да ядат. Фарисеите, като видяха това, рекоха му, ето, учениците ти вършат каквото не е позволено да се върши в събота. А той им рече, не сте ли чели, що стори Давид, когато огладне сам и ония, които бяха с него? Как влезе в Божия дом и изяде хлябовете на предложението, що не биваше да яде ни той, ни ония, които бяха с него, а само свещеници? Или не сте чели в закона, че съботен ден свещениците в храма нарушават съботата и пак не са виновни? Но казвам ви, че тук е оня, който е по-голям от храма. И ако знаехте, що значи милост искам, а не жертва, не бихте осъдили невиновните. Защото Син човечески е господар и на съботата. А като отминал там, дойде в синагогата им. И ето там имаше един човек с изсъхнала ръка. И за да го обвинят, попитаха Исуса, бива ли да се изцерява събота? А той им рече, кой от вас, ако има една овца и тя падне в събота ден в яма, не ще я улови и извлече? Колко пък човек е по-ценен от овца и тъй в събота е позволено да се прави добро? Тогава казва на човека, протегни си ръката. И той я протегна. И тя спана като другата. А фарисеите, като излязоха, наговориха се против него, как да го погубят. Но Исус като го зна, отдалечи се оттам. И тръгна подир му множество народ, и той ги всички изцери. И запрети им да разгласят за него. За да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който каза, ето моя отрок, когото избрах. Мой възлюбен, към когото благоволи душата ми, ще положа духа си върху него и на народите ще възвести съд. Няма да се кара, нито ще вика и никой няма да чуе гласа му в кръстопътищата, по кръстопътищата. Преломена тръст няма да пречупи и тлъй стлен няма да угаси, докъде ни изведе съда към победа. И народите ще се уповават на неговото име. Тогава заведоха при него едного от вяз хванат, който беше сляп и ням. И го изцели, тъй че слепо немият проговори, прогледа и проговори. И целият народ се чудеше и думаше, да не би този да е Христос, синът Давидов. А фарисеите като чуха това рекоха, той ни изгонва бесовете, освен чрез Беелзевула, бесовския княз, но Исус, като знаеше техните помисли, рече им, всяко царство разделено на части една против друга запустява и всеки град или дом разделен на части една против друга няма да устои. И ако Сатана изгонва Сатана, той се е разделял сам против себе си, тогава как ще устои царството му? И ако аз изгонвам бесовете чрез Беелзевула, а синовете ви чрез кого ги изгонват, затова те ще ви възсъди. А ако пък аз изгонвам бесове с Божия дух, то значи дошло е до вас царството Божие. Или как може някой да влезе в къща на силния и да ограби по къщата му, ако първо не върже силния, и тогава ще ограби и къщата му. Който не е с мене, е против мене, и който не събира с мене, разпилява. Затова казвам ви, всеки грах и хула ще се прости на човеците, но хулата против духа няма да се прости на човеците. И ако някой каже дума против сина човечески, ще му се прости. Но ако някой каже против Духа Святаго, няма да му се прости ни на този, ни на този свят. Или признайте дървото за добро и плода му за добър.
И не признайте дървото за лошо и плодово за лошо, защото от плода се познава дървото. Рожби и хиднини, как може да говорите добре, когато, добро, когато сте зли? Защото от препълнено сърце говорят устата. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася добро, а лошият човек от лошото съкровище изнася лошо. И казвам ви, че за всяка празна дума, която кажат, човеците ще отговорят съдния ден, защото по думите си ще бъдеш оправдан и по думите си ще бъдеш осъден. Тогава някой от книжниците и фарисеите отговори. Отговориха и рекоха: Учителю, искаме да видим лицо от тебе. Но той му отговори и рече: Лукав и прелюбоден род иска личба, но личба няма да му се даде освен личбата на пророк Йома. Защото както Йома беше в отровата на отровата Китова три дни и три нощи, тъй син човечески ще бъде в сърцето на земята три дни и три нощи. Ниневийци ще се изправят на съд с този род и ще го осъдят. Защото те се покаяха от пропаста на Йона. А ето, тук има повече от Йона. Южната царица ще се изправи на съд с този род и ще го осъди, защото тя дойде от край земя, за да чуе мъдростта Соломонова. А ето, тук има повече от Соломона. Когато нечистия дух излезе от човека, минава през безводни места, търсейки покой и не намира. Тогава казва: ще се върна в къщата си, отдето излязох. И като дойде, намира я празна, пометена и наредена. Тогава отива и довежда други седем духа после от себе си и като влязах, живея там и последното състояние на оня човек става по-лошо от първото. Той ще бъде и със този зъл род. И когато той още говореше на народа, майка му и братите му стояха вън и искаха да приказват с него. И някой му рече: ето майка ти и братите ти стоят вън и искат да говорят с теб. А той отговори на онова, който му каза това и рече: коя е майка ми и кои са братите ми? И като посочи с ръка на учениците си рече: ето моята майка и моите братя. Защото който изпълни волята на моя Отец Небесен, той ми е брат и сестра и майка. Амин. Можем да седнем. Учениците огладнели това нещо, и аз съм го правил, като минавам през некоя нива, късам класове, стривам ги, издухвам плявата и ям от житото. И това фарисеите решават, че е работа. Късането е жътва, стриването е вършидва и веенето е издухване на. И казват: нямат право, нямат право да вършат това. За съжаление, тая събота при евреите и сега продължава. Нали, като бехме в Израел, казват: моля ви се в събота, не дейте да снимате, защото може да ви чупат камерите. В събота не се снима. В събота не ползват асансьорите. Те там няма толкова високи сгради, но не се ползват асансьори, ходи се пеша. А и не може да се ходи много пеша. Само половин ден път повече в събота не може да се ходи. Между другото, беше жена, беше трудоводката. В събота също така не се прави секс. Тук някой да не го разберат, че прави секс, може да го убият в събота. В събота е свят ден. Но това нещо, ето виждаме, че Исус ги изобличава за този фанатизъм, който не е необходим. Наистина Бог е казал на човека да почива и това е добре да почива, защото имаме нужда от почивка.
Не само да работиме, да работиме, да работиме и да... Българите в неделя, аз знам, когато бех малко дете, има жътва, има вършитба. Няма жътва, нема вършитба. Неделя, дядо ми казваше, и добитъка трябва да си почине. Добитъка отива на паша да почива, а вие дворовете се измитат, улиците се измитат, всички се изкъпват и в неделя църквата до вратата беше пълна от народ. Цялото село вътре по време на жътва е пълно от народ. Отгоре, нали, са младежите от едната страна, жените от ляво, от другата са мъжете и всички са на църква. Забранено е бакалници, пивници, всичко е затворено, докато не удари камбаната, че пуска църква, че е свършила църква. И тогава хората излизат на хорото, играят хора, ходят на гости. Ходехме си на гости едни на други, нали, баща ви беха шестима братя и три сестри. И все имаше някой или имен ден, или рожден ден, някакъв рожден ден и се събирахме 26 души първи братовчеди. 26 души първи братовчеди. Сега сме останали само с сестра ми, двама. Другите си преминат. И може да си представите каква любов имаше между хора, какво доверие имаше между хора. Сега преди малко говорех с сестра ми и казвам, че сега дошъл е племенник и там. Не е племенник, а внука и. Йоан, има ли нещо точно да ти помогне, там нали ще събараш някакъв племник? Абе, викам, точно няма да ми помогне на племник. Аз ще си извикам мой няколко братя. Ама трябва да дойде някой специалист да ви каже как да го съборите, какво да го правите. Добре, ще извикам и специалист, само че специалистът ще каже, ще ви дам акъла на тях ми дадете 5000 лева. Е, глупости, той ще ти каже, ще ви каже без пари, не може без пари. Моята първа братовчетка си покри, претраси си покрива на къщата и вземаха 10 000 лева. Отидах при една фирма там от селото и питам, манастирчето трябва да се на 3-4 места тече. Колко ще ви вземете да претрасите манастирчето? Ами, взимаме на квадратен метър. Колко метра? Ами, викам... 20. Може би около 200 квадрата. Сметаха и викам... Еми, 200 квадрата, викам около 300 лева. Ами, викам... Не, около 2000 лева. 200 квадрата, 2000 лева. И аз се дигнах и за една седмица претрасих го. Преди 4-5 години беше. Качих се, преоборвам го, претраси на мен, от тогава не тече. Еми, 4-5 хиляди лева, те ще го претрасят за 4 часа, за 5 часа. И това са фирмите, сега. Не, ти няма да пипаш там, ако падне, някой може да отрепа някой от тия дет ти помагат. Викам, не се бой, бе, не бой се, бе, ще го забориме, плевник. Но, друго исках да ви кажа. На времето некои ако прави нещо, ако нещо работи или върше, или нещо се зададе облак, съседите всички тичат и му помагат. Всички тичат и помагат. Сега аз реших да си направя сушина на село, сам. Дигах си градите, сложа от едната страна града, кача се на памея тук с стълбата. От другата страна, заковах ги, направих ги лека по лека, отгоре наредих си керамидите и като стана сушината, събраха мъжете там около мен и викат, и събирахме се и си говорим и викат, абе то къде е тръгнал да прави сушина, бе? То си трябва майстори за тарова, не може да се направи сушина. И гледаме из прозорците, вика, и ти отгоре, аз в една копа сложа
5-6 керамиди, капса се по столбата, свържето издигна горе керамидите, нареда ги, слезна долу, сложа 5-6 керамиди, капса се, нареда ги. Е, викам, вие като гледахте оттам, не можете ли некои от вас да дойде и само да слага керамиди? А, само ще си ги тегла горе, да дойде да ми помогне. А, как ще ти помогне? Ти трябва да платиш. Еми, ако не имам пари. Абе, имам, бе, ти имам. Разбирате ли, че толкова сме се променили българите от това, което беше и от това, което е сега. Ще те гледа от тази, че се мъчиш и се чуди дали можеш и направи сушината и това ти. И сам я направи, и сам я направи. Направиха сушината. И те останаха без плащане. А те, нали, очакваха, че както и да е, но мисълта ми е това спазване на празниците. Това носеше благословение на хората. И той дядо, дето казваше, и добитъка трябва да почине. И той беше на 92 години и си ходеше, и работеше, и ходеше на нивата на 92 години. И Бог им даваше здраве и живот. Даваше им здраве и затова трябва да се пази един ден да се почива. Дали е събота, дали е неделя, нали аз като век в Египет, Египет в петък не работи. В петък нищо не работи. И ти не може, предприятието е затворено. Какво да правя? Нали аз съм пратен командировки там да ремонтирам електрокари и мотокари. Обаче предприятието не работи. И аз трябва да почивам петък. И някой ме чул и казва, знаете ли, че Петър Велев спазвал петъка, вика, като мусулмани. Не го спазвам петъка, но един ден почивам, не работя. Отива в Израел, в събота не работи градския транспорт. Не работят автобуси, нищо не работи. Е, искаш, не искаш и ти няма да работиш. И няма да работиш. Но това, което тук фарисеите, в събота, нали, да видим сега дали ще го изцели. В събота дали ще го изцели. Човек с изсъхнала ръка. Позволено ли е да се прави добро в събота и те мълчат? Позволено ли е да се прави добро в събота? Хора, и позволено е, разбира се. И кой от вас, ако има една овца и тя падне в една яма, ще чака там да умре да мине съботата, да отиде да извадеме, тя до тогава може да умре овцата. А тя овца, а колко повече той е човек. И това е фарисейщината. Отивайте и се изцелявайте, но друг ден, не в събота. И като видоха това и че не можаха да отговорят, като ги пита за овцата, какво направиха фарисеите? Наговориха се как да го убият. А това добро ли е? Как да го убият? И тръгна, подире му многото народ и той всичките ги изцери. И сега разговарях с един, той покойник сега, нали, Бог да го прости за тия негови препирни. Бог не е изцерявал, а Исус не е изцерявал толкова много хора, то тук там някой изцерял. А само е това прочетете. Колкото тръгнаха след него, всичките ги изцери. Ма те не са описани тук, тия всички. И какъв е характерът на този Божий отрок? Няма да се кара, няма да вика. Обаче, по-надолу ние виждаме, че той каза нещо на фарисеите. Розби и хитнини, как може да говорите добро, когато сте зли? Скарали им се, скарай им се.
Няма да се чуе викът му по кръстопътищата, да крещи и да вика. Много е важно това да запомним. Преломена тръс няма да дочупи, тлеещ тлен няма да угаси, докле не изведе съда към победа. Какво означава тая пречупена тръсика? Това е човек, който се е съкрушил във вярата, който е отпаднал от вярата, който е се е препънал, който е паднал в греха. Исус няма да го доунищожи. Аз ще му подаде ръка, но той трябва да каже: Господи, помогни ми! Господи, помогни ми! И тлещ лен, какъв е това тлещ лен? Тлеща вяра, леко нещо, вярва, не вярва. Господ няма да го презре, ще го насърчи, ще го обнови, за да може да се спаси душата. И народите ще се уповават на Неговото име и затова и ние уповаваме на Неговото име и се молиме: Господи, опази България. Амин. Опази България от катастрофално земетресение. Опази България от война. Опази България, нали, двама души, единия беше Антонио, другия Тергит, да сънува ли? Единия сънува, че е станал земетресение Антонио и се вижда такива пукнатини под сградите, че може човек да мине през, така, да мине през тая пукнатина. А Гергин сънува сън, че някои сгради са се сринали до земята, а други са напукали и чува глас. Това нямаше да ви се случи, ако бяхте се покая. Българи, покайте се! Покайте се! Това иска Господ. Това нямаше да ви се случи, ако бяхте се покая. Доведихме при Исус един хванат от бяс и той го изцени, така че прогледа и преговори. Проговори, той е бил сляп и няма. И целият народ се чудеше и думаше: да не би този да е Христос, синът Давидов. А фарисеите като чуха това рекоха: той ни изгонва бесовете, освен чрез Велзевула, бесовския княз. Велзевула е акаронско божество. Велзевул се счита за княз на бесовете, херовим. Или известен при филистинците като бог на мухите. Бог на мухите и се счита, че тия бесове по някакви път може да се явят като мухи, които да атакуват, нали, човек. И тия фарисеи сега обвиняват Исус, че той изгонва бесовете чрез Велзевул. Чрез Велзевула. Те са свещеници, те знаят, че такъв бес няма, че това е лъжа, че Велзевул е измислено божество. Обаче какво става? Ми става, че те оказват се, че те вярват на Велзевул. Че има Велзевул. И не знам, помните ли, че имаше време, когато православната църква искаха да канонизират Ванга. Да я канонизират за светица. Че тя е светица и когато я питат журналистите, има ли Бог? Ами Бог е едно, не, едно, вика, такова безформено, огнено някакво обще... Нещо е такова, говори пълни глупости. И тя е светица, а светите да не ги почитаме. И слава Богу, че не допуснаха да направят тази грешка. Една гледачка да я канонизират за светица. И ето ги тия фарисеи и свещеници, които трябва да учат народа, те вярват в Велзевул.
че той е бесовски княз и чрез него се вършат чудеса. Дявола може ли да върши чудеса? Може, разбира, нали знаете. Когато Моисей хвърли тоягата, тя стана на змия. Когато египетските жреци хвърлиха тоягите си, какво стана? Те станаха на змия. Може да се вършат чудеса, но какви чудеса вършат слугите на дявола? Чудеса, които да подмамят хората, да ги излъжат, да ги погубят. И затова Исус казва, Той идва, за да излъже, за да измами, за да убие и да погуби. Аз идвам да ви донеса живот и живот в изобилие. Така че бесовския княз няма да отвори езика на слеп, на немия и да отвори очите, защото ние сме свидетели, нали, за съжаление. И аз съм гледал Кашпировски, стана модерен по едно време и Веска Брешкова ни кани там на телевизията, отидахме, нали, Кашпировски говори, слава Богу, че, нали, журналистите донесеха и тази информация. Директора на детската болница в Москва, вечер море Кашпировски, като говори по телевизията, сутринта болницата е пълна с болни деца. Сутринта маса на деца през нощта са пищели и са викали. Ето го бесовския княз. Бесовския княз е там при Кашпировски. А те го рекламират по телевизията. И сега Георги Цеков ми е пратил там един клип, Кашпировски, като каже така с ръката и цялата зала пада. Пада и хората е, ето бе, прави чудеса. Прави човека, прави чудеса. Но нито дума за Бога, нито дума за Исус. Той, шамана, прави чудеса. Но какво им отговори Исус? Но Исус, като знаеше техните пълници, рече им, всяко царство разделено на части една против друга запустява и всеки град или дом разделен на части една против друга няма да устои. И ако Сатана изгонва Сатана, той се е разделил сам против себе си, тогава как ще устои царството? И ако аз изгонвам бесове чрез Велзевула, синовете ви чрез кого ги изгонват? Затова те ще ви бъдат съди. Ако пък аз изгонвам бесовете с Божия дух, то значи дошло е до вас Царството Божие. Ето чрез кого се изгонват бесовете. Чрез Святия Дух, чрез Божия Дух. Той изгонва бесовете, а не човеците. Или как може някой да влезе в къщата на силния и да ограби по къщата му, ако първо не върже силния и тогава не ограби къщата му? Бехме в град Елена и се молихме за Петромир, който беше обладан от нечист дух. Той е викал да му се яви лично Сатана. Ела, Сатана, да се разберем. И ако ме чуваш, утре отивам на изпит, ще науча само един урок. Искам този урок да ми се падне. Това означава, че си ме чул. Отива на изпит, тегли си билетчето и му се пада точно този урок. Пада му се точно този урок. Това внимавайте с тия пада ми се, пада ми се. Това ти се пада лова, но някакъв път, нали, внимавайте какво тегли, на кой дух сме. И тогава му се пада и почва да го мъчи, нали, обладан. Отидахме ние да се молиме за него. И когато се молихме, с Иван Бабуле беше с нас. И ние се молиме и заповядаме на това нечестив дух, който е дошъл в името на Сатана. Господ да го свърже. И Бабулев казва,
видях един ангел, че свърза злия дух за едно дърво и казва, вързвам го, но за определено време. Ако той искрено не се покае, той ще бъде развързан и освободен. И той наистина се подобри, много се подобри, беше освободен за доста време. И след това отново имахме молитви за него. И така Петрович беше развързан и освободен. Така че той трябва да бъде вързан. Кой може да върже делото? Кой? Господ. Бог. Святия Дух. Божия Дух. Защото нали чуваме сега много пастите, казва, вързвам те, дяволе, и даже много сестри от ново поколение и две от тях пострадаха. Съжаление, ние трябва да говорим истината. Млади момичета, ученички, едната се хвърли от 12-ти етаж, другата се хвърли от 8-ти етаж. И чак след като те загинаха, тогава сестрата на едното момиче разказа, че каква е била историята, но тя е заклела сестра си на никого нищо да не казва. Като излиза от освобождение, и там се събират ново поколение, тя си е заговорила така, нали, нещо, имала е някакво нападение и казала, Сатана не става и смешен. Сатана не става и смешен. И изведнъж чува глас. Сега ще ти покажа дали съм смешен. И там е имало локви от изгорело, преработено масло от автобусите, там беше автогарата от другата страна, срещу гарата. Граба я, Сатана я граба и я объргаля в това масло, цялата я объргаля в това горено масло. И продължава да й говори и казва, сега ще направя така, че ще те изнасилат бама. Той бама души ще изнасилат. И ако не ми служиш, ще те накарам да самоубиш. Това го е казала на сестра си. И накрая казал, заклевам те в името на живия Бог, на никого да не го казваш. На никого да не го казваш. И какво става? Наистина тя взима. Прибира се, нали? Започва да си мие дрехите, но постоянно в нея има натрапчива мисъл, че дрехите са осквернени и че те не могат да си измият, само ги пери, всеки ден ги пере. Двама такива таксиметрови шофьори я подвеждат, изнасилват, я изпълнява се това, което дявола я пророкува. И накрая скача от 8 етаж и се самоубива. И сега, какво се е случило? Не може да си говориме, дяволе ти си смешен, дяволе ти си гасеница, дяволе ти си нищожество, ти си това, ти си онова. Защо? Защото е писано в тая книга Библията, Архангел Михаил, началника на небесното войство, не посмя да изговори хулна дума против Сатана. Не посмя. А тия момиченца говорят, ти си такъв дяволе, ти си инакъв. За съжаление, един много уважаван от мене пастир, който говореше истината, пълното Слово Божие, се хвана и той на тая въдица. И го гледах, нали, някакво предаване, написа си на подметката Сатана и почна да го тъпче. Дяволе, ти си нищо, ти си това, те стъпквам те. Но Господ го защити явно. И след това дойдоха при мене следователи от
градско управление на МВР и ме питат, вие ли учите младежите да се върнат от етажите и да се самоубиват? Вие ли ги учите? Викам, аз не знам кой ги е учил, но понеже ме питат, аз пък ще ти задам на теб един въпрос. Кой научи Маяковски, Есенин, Шолоков, Хемингуей, Хеньо Пенев? Петя Добарова. Не я знам за нея. Кой беше този Веселин Андреев? Андреев, да. Кой ги научи да се самоубият? Проповедниците на Евангелието. И кой иска да кажа? И викам, това е духовна война. Но тия, които учат младежите да хулят сатана, да го ритат, да му ударят боксови и умруци и така нататък, не знаят какво говорят. Не знаят писанията. Недоучени. Ето, недоучени. Учени, но недоучени. Апостол Юда пише. Не знаят какво говорят. Хулят. Без да знаят какво говорят. Защото му е дадена власт. И ако Господ му, някой от светиите казва, ако Господ му даде власт на сатана, за един миг ще обърне земята и всичко ще унищожи. Но Господ не му дава власт. Ние не си даваме сметка. Той е първия след Христос. Първия след Него. Верно, победение на кръста. Така е. В Исусовото име можем, но не можем да хулим. Не можем, ти си черва и ти си газеница, ти си. И така, чрез кого обаче бесовете биват вързвани и хората освобождавани? Чрез Божия Дух. Чрез Божия Дух. Не чрез Петър Велев, не чрез Еди кой си. Не чрез този и онзи, а чрез Божия Дух. И ако бесовете биват вързвани и изгонвани чрез Божия Дух, дошло е до вас Царството Небесно. Дошло е до вас Божието Царство. И тук вече всеки трябва да се определи. Който не е с мене, той е против мене. И който не събира с мене, той разпилява. Тук срещаме хора, които казват, не ме интересува дали има Бог, дали няма Бог. Не може да не те интересува. Не може, трябва да те интересува и ти трябва да отговориш. Защото като затвориш очи, ще трябва да дадеш отговор за делата си. Срещал съм, нали, такива хора, които казват, аз не искам да бъда нито в рая, нито в ада. Аз искам като умра да ме няма. Е, искаш, ама няма. Е, как няма? Еми така няма. Като умреш, ще видиш, че не си умрял. Само ще напуснеш тялото и ще ахнеш и ще кажеш какво става. Какво става с мен? Няма да стане. И тук отговора се намира в Библията. Ели с Христос, ели против Него. Нема средна позиция. Нема, а мен не ме интересува. А мен не те интересува, значи, що вярваш ли, че Исус е Син Божий? Ами не вярвам. Е, що не вярваш, ти си против Него. Ти си против Него. Хората са или вярваш, или не вярваш. Ама те са много добри. Ама не са вярващи. Не ги ползва. Не ги ползва, казвал съм го много пъти, свидетел съм. Извикаха ме да се моля за Чардар Драгойчев, професор Чардар Драгойчев. Сърдечен хирург. Направили 3600 сърдечни операции. 3600, от които 3200 са сполучливи. И аз го сънувам, че седи един потел и около него затрупане с бисери. Това са неговите добри дела. Той е направил 3200 добри, сполучливи операции
и на много хора се е удължил живота му. Бог го е благословил да прави три операции. Но, когато отидах при него и поговорихме, той каза, попитах го, вярваш ли, че има Бог? Да, вярвам, че има Бог. Аз имам Библията. Подари ми я академик Андрей Туполев. Бех с него, бехме приятели, аз следвах към Москва. Ето тая Библия ми е от него подарък. Вярвам в Бога. Аз имам представа какво представлява човешки организъм и не мога да се съгласа с материалистите, че това е станало, всичко е станало сляп случай и случайно. Няма нищо случайно. Има 5 милиона клетки, 5 милиарда ли каза клетки в организма, което всяка клетка си знае работа. И това сърце не може никой да ми обясни как това сърце не се умори. При някои хора 80-90 години топти без една минута почивка. Откъде взима тия сили, топти, топти. Защо топти? Защото в него има човек, има дух. Той е дух на пустен и край. И така аз вярвам в един световен разум, който е сътворил Вселената, който е сътворил всичко, който е сътворил човека и който вие християните наричате Бог. Вярвам. И викам, той е Бог и царява болни от рак. И аз съм свидетел поне на 50 или на 100 души и царени от рак. Аз съм ги видел тия хора здрави, видел съм диагнозите, видел съм ги и царени. И искаш ли сега да се помолиме на тоя световен разум, на който аз го наричам мой небесен Отец, в името на Господ Исус Христос да те изцери. Съгласен съм, но не в името на Исус Христос, а в чьо име? Ами в името на Бахай. А викам, че вдарен Бахай е умрел. В Бахай са му направили мавзолей в Иран. И там бахаистите водят в Иран и се кланят на умрелия Бахай. Бахай е сложен в един саркофаг и Бахай не може да ти помогне. Но нашия Господ Исус Христос е жив и той беше сложен в пещерата, но възкръсна и сега е жив. Аз знам, че Исус е жив. И съм видял толкова хора изцелени от рак. И искаш ли да се помолиме на Бог Отец в името на Господ Исус Христос да те изцели? Не, само в името на Бахай. И тогава викам, довиждам. Аз си тръгвам и неговата домашна помощничка, една женица, възрастна жена, слабичка. Моля ми се, помолете се за него, а моля ми се, той е толкова добър. Викам, аз се помоля, се изтръгвам, няма да стане. При Бог Отец се отива само в името на Исус. Бахай не може да помогне. И Чавдар казва, сега отивам до Франция, за да уточняваме на диагнозата и ще извикам да си говорим пак. Отидам във Франция, за да уточняваме на диагнозата и не ме извика, казаха, че е починал. И така, добрите му дела не можаха да му помогнат. Без името на Исус няма да стане. Отиваме. Янко се казва при сега, взаимо. Янко се казва. Една кооперация на първи етаж, един младеж, парализиран. Току-що беха и царени, Здравка, Петрова, сестра Кети, две парализирани сестри. Научили там от Батчо Киро, един младеж тук е парализиран. Да отидем да се помолим и викам, добре, се помолим. Човека лежи. И му казвам, и царението става в името на Господ Исус Христос. Ти вярваш ли Бога, вярва? Искаш ли да се помолиме на Бог Отец в името на Господ Исус Христос за твоето изцеление? Ето моите очи видяха как тая жена парализирана, нейната лекарка
ми каза пред това, при това заболяване всички нервни клетки на двигателната система са мъртви. И тия клетки не регенерират. Тази болест на медицината е неизлечима. Как стана здравка? Викам, не знам как стана, знам, че беше болна и че стана и оздравя. За другата лекарите казаха от Пирогов. Виждаме, че нищо не може да направим, да си я изпишеме от дома, да си умре вкъщи, защото и болниците гледат да не отчитат много починали хората в самата болница, ами да си умре вкъщи. А тя чува, тя не може да говори, тя не може да мръдне, парализирана, но чува и какво говорят доктори. И отиваме, молим се за сестра Кети, тя става. Но молитвата трябва да се принесе на Бог Отец в името на Господ Исус Христос. Искаш ли, млади човече, да се помогне на Бог Отец, да те изцели, както изцели Здравка, както изцели Кети, и ти да станеш от легото и да славиш Божието име. Съгласен съм да се молим за моето изцеление, но не в името на Исус, а в чо име бе моето момче? В името на Димитър Благоев. Димитър Благоев е най-великия българин. Виж какво, може да е така, според теб, нали? Според мен не е най-великия, но според теб може да е най-великия. Но той е умрал бе моето момче. Димитър Благоев са го погребали, костите са му изнили и ти сега искаш той да те изцери. Не може да те изцери, умреш. Дай да се помолиме в името на Исус на първи етаж в Заимов, там една кооперация. И младежите от Бачо Кирва бе, дай за глас, не, никъс дочек, само в името на Димитър Благоев. Викам, довиждам. Но брат Петър да се помолим, като Бойка. Брат Петър да се помолим за това тази жена невероятна. Нема да стане, разберете ме. Ви занимайте. Какво правим ние, когато се молиме за такъв човек? Господи, извинявай, ма ние ще се молиме на Димитър Благоев. С него ли сме? Не сме с него. Разбирате ли? Не може. Ели сме с него, ели сме против него. Щом не сме с него, ние сме против него. Съжалявам, че трябва да го кажа. Чавдар Драгойчев вярваше пред мен и споеда, че вярва, че има Бог. Обаче не признава Исус Христос. Щом не признава Исус, той е против него. Това момче не признава Исус, той е против него. И няма изцеление. Няма. Който не е с мене, той е против мене. Той е против мене, това е истина. Ама мен не ме интересува. Не може да не те интересува. Ще те заинтересува. Или признайте дървото за добро и плода му за добър, или признайте дървото за лошо и плода му за лошо. Защото от плода се познава дървото. Стоиш пред едно дърво и ти трябва да кажеш, тая круша добра ли е или е отровна? Добра ли е тая ябълка? Нали? Добра ли е, заядане или отровна? Ами отровна е. И тогава какво говориш? Набери си от отровната ябълка. Не, не, аз си набера от някаква кисела там. Киселица от гората. Или от някаква друга, която наистина е отровна. Не може, трябва да признаем, че дървото е добро. И тогава Господ действа. Рожби е хитнини. Как може да говорите добро, когато сте зли? Защото препълнено сърце говорят устата. Какво е било препълнено сърцето на това момче? С лъжата, че Димитър Благоев е най-великия Бог. Поред мен, най-великия българин е Свети Иван. Нали? Един от най-великите. Един от най-великите. Или да речем някой друг светия. Димитър Благоев е казал, да, е много маничък, защото аз съм чел негово изказване там за Иван Вазов, че Иван Вазов не е никакъв писател и никакъв поет. И че той няма нито
образование, нито дарба. Нито Иван Вазов немал нито дарба, нито образование. Това не е на Димитър Вазов. И сега, кой е по-голям? Иван Вазов или Димитър Вазов? За България. Колко хора знаят за... Колко българи знаят живота, житието на Димитър Благоев и неговите трудове? Колко? Колко българи знаят? А Вазов му отговаря с едно стихотворение. И моите книги все ще се четат. Дали съм велик или съм прост или съм глупав, моите книги ще се четат. Четат ли се? Четат. На Димитър Благоев книгите четат ли се? Не се четат. Не се четат. Какво е направило това учение? Повярвало е на лъжата. Повярвало е на лъжата. Другите, които са повярвали на лъжата в България, че Петър Дънов е най-великият българин. Вие разбирате ли, че Петър Дънов е класиран на второ место сред Левски? Да. Колко хиляди българи са писали, че Петър Дънов е първи, а Левски е втори? За да може той да е втори. Колко много хиляди българи са повярвали на тая лъжа, че един еретик, който лъже, че човек се преражда хиляда пъти, че трябва да се преведи 7777 пъти, за да премина от едно ниво на друго, да анкарнира ли, какво беше там. Докато Библията пише нещо друго. На човека е дадено един път да умре и после съд, край, прераждане. Така. Освен това, ако некои не се роди от вода и дух, не може да влезе в небесното царство. Милиарди пъти да се преражда, той ще се ражда плът и кръв. Така. И ако не се роди от вода и дух, няма да влезе в небесното царство. Няма да влезе в небесното. Няма да стане така. Като се преражда 7000 пъти, оп, отиде горе в небесното. А народа, какво прави този народ? Гласува, че Петър Дънов е много великият българин. И така до къде стигнахме. Защото казвам ви, за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в съдния ден. За всяка празна дума, която човек каже, има прераждане в съдния ден, Бог ще го пита, ти защо лъжеш народа, че има прераждане? Защо излъга народа, че има прераждане? И от думите си ще бъдеш оправдан и от думите си осъден. Как от думите ще бъдеш оправдан? От думите, които говориш върху това Евангелие. От думите си, че вярваш, че Исус е твой Господ и Спасител. От думите си, аз вярвам, че Исус е умрял за моите грехове. И вярвам, че Исус е възкръснал за моето оправдание. От тия думи ще получи спасение на душата си. А ако кажеш, ами да, нали, защото ние сме по-милостиви от Бога. Аз слушах едно предаване, когато на Възкресение Христово питаха Продев. Той беше главен редактор на вестник Работническо дело и после стана Дума. Вие вярвате ли, че Исус Христос съществува? Да, вярвам. Исус Христос е велик учител. А вярвате ли, че Той е възкръснен? О, не. Това е легенда. Как ще е възкръснен? Не е възкръснен. Не може да е възкръснен. Е, от тия думи Продев вече е видял дали е възкръснал Исус, дали не е възкръснен. Разбирате ли, къде ще бъдем съдени? Не, ти на Бачо Хиро ходили, това не има значение. Дали си в Александър Невски влизали, влизах. Ама вярваш ли, че Исус е възкръснал? О, не, не вярвам. Е, от тия думи ще бъдеш осъден. Вярваш, че е осъден. Вярваш, че е възкръснал. И ще бъдеш оправдан. Тогава някои от книжците и фарисеите
отговориха и рекоха, те сега искат да повярват в Исус и казват, искаме да видиме личба от Тебе. Ще повярваме, но искаме да видиме личба, да направиш някакво чудо. Ето, Моисей хвърли тоягата и тя стана на змия. Искаме да видиме чудо. Искаме да се премести планината. Между другото, ще се отклона малко, но веднъж генерал Димитров ми разказа, че той командваше доброславци летището, че са ги закарали някъде в тайгата, в бившия Съветски съюз, понеже говорихме с него за това, че ако човек вярва, може да премести, да каже на тази планина, да се премести. И той каза, аз съм виждал как се премества планина. Той, генерал, е видял как се е преместила една планина. Закарали са ги тук от генералния щаб на България в тайгата срещу една планина. Биха една планина, един кълм. Ние долу Камарци има един върх такъв, една планина, опор се казва. И като опор вика и ние гледаме отдалече. И тая планина заедно с дървета всичко премести се. И отдолу гледаме гора от ракети с атомни заряди. Съветския съюз е готов да унищожи цялата планета. Завели са ги да видят с атомни заряди. И планината вика се премести. Ние видяхме. И той ми говори за тази планина. Обаче го питам. Абе ти, нали си наясно с космоса, с авиацията, с това, така, така. А майка му, миличката, имаше ли празник на село, едно цвете, свещичките и отива на църква. Або рано, къде ходиш? Хода на църква, фърли. Върчи вика по облаците там, печил се на дърво без корени и се моля да не падне майка му. Моли се денем и нощем да не падне. И го питам, ти вярваш ли, че има извън земя? Вика, може и да има ви. И трябва да внимаваме да не ги ядосаме. Да не ги ядосаме извън земните. А аз трябва да ви кажа, че първата Библия, която прочетох, е неговата на генерал Димитров. И той би си е написал ученик в Пета мъжка гимназия. Библия на Димитър Георгиев Димитров. След това на листа на генерал. Бог да го прости. Дай Боже да си отичал с вяра в Бога. Нали? Защото генерал Михо би казал, 70% от леците вярват в Бога. Това съм убеден, вика. 70% от леците вярват в Бога. Стават чудеса и аз с мен са ставали чудеса. Дефект на коса. Ако не беше Господ, да не съм жив. Значи нещо се направи, за да оцелем. За да оцелем. И ето тия хора ще се очудиме. Съдния ден, ето тия лейци, не знам какви офицери ще кажат. Ами аз вярвам, че се възкреси. А християни казва, ами да, може да е възкрил, но може да не е възкрил. И фарисеите искат чудо. Исус, вижте кой му отговаря. Лукав. И той знае какъв род са. Прелюбоден род иска личби, но личба няма да му се даде. Няма да му се даде. Освен личбата на пророк Йона. Че ти какво знамение правя, че да ти вярваме? Вие на това ли вярвате? На знамението? Не вярвайте на истината. Вярвайте на това, което говоря. Освен личбата на пророк Йона. Защото както Йона беше в отрова, таквито в три дни
И три нощи, тъй син човечи ще бъде в сърцето на земята. Три дни и три нощи. И невийци ще се изправят на съд и той род и ще го отсъдят, защото те се покаяха. Как се покаяха на невийци? Отида и он и каза, след 40 дни Ниневия ще бъде унищожена. Как се покаяха жителите на София? Постиха. Ако народа не се покая, София ще бъде съсипана. Как се покаяха жителите на Йерусалим? Покаяха ли? Не се покаяха. Не се покаяха. Мислите ли, че тия 18 души, върху които падна Силоамската кула и ги избих, беше най-грешните? Не, казвам ви, не са най-грешни. Но ако не се покаяте, като тях ще загинете. И след 37 години загинаха. Всички тия, които крещеха и викаха, разпни го, са били разпънати. Защото казват, че Йосиф плави около Йерусалим. Йерусалим е на едно възвишение. До Йерусалим се върви, както да кажем, тук то е по-малко, като не е колкото Витоша, по-малко, но трябва да се върви нагоре, за да се изкачи на Йерусалим. И надолу това всичко е било гора. И тая гора е била изсечена, и за да се правят кръстове. И около 200 хиляди души са били разпънати в района на Йерусалим. Това никой не го говори, Йосиф Флавий го говори в юдейската война. И всички дети, които са вика, разпни го, са били разпънати. Да. Защо? От думите си, от думите си, разпни го! И Господ казва, и кръвта му да бъде върху нас. А па и кръвта му да бъде върху нас и върху децата ни. И върху децата ни. И сега, ако четете такива, нали, политици, еврейски казват, това не е вярно. Това не е вярно, това са го измислили християните. Това не е вярно. Ама не са го измислили християните, Йосиф Лави е евреин. Йосиф Лави е евреин и написал 4-5 книги. Е написал едната, от която е юдейската война. И сам описва кой град в един град. За съжаление, не го пише кой е града, но там е останал само един жител на този град, за да каже какво е станало с града. И аз вярвам, че това е гадаринеца. Гадаринеца, гадаринци излезнаха и казаха на Исус, отивай си от нас, махай се, магиосник, махай се. А той цари гадаринеца, за да остане, и той е останал жив, за да каже какво е станало с Гадара. До крак са били избити. Целият град е било нищо. Махай се! И ако ние кажем на Исус, махай се от тука, той ще си отиде. Той ще си отиде. Махай се от София, той ще си отиде. Горко на София. Горко ни на нас. Затова трябва да казваме, дойди Господи Исусе! Дойди Господи Исусе! Южната царица ще се изправи на съд, защото дойде от край земя, за да чуе мъдростта на Соломона. А тук, е тук, в това Евангелие, има повече от Соломон. Има повече от Соломон. Това Евангелие не го ли прочетохте? Нема, то е извор на мъдрост и на знание. И какво става с нечистия дух от това? Аз съм свидетел това, което ви разказах за тия болни, защото това са диагнози на лекари. Но аз съм абсолютно сигурен от опит, че рака е демон. Рака е демон. От примерите, които ви казвам. Савка Шипкова, болна от рак на белия дроб. Лекарите, професорите от правителството на болница казват, остават и 5 дни живота. Отиваме, молиме се, на другия ден Савка Шипкова тръгва от кръста и отива до тази болница в Лозенец, нали, пеша. И там професор, кой те докара? Пеша дойдох.
Не можеш да дойдеш пешо. Ти ще падеш, той ще умре. Няма да умра до. 10 години живя. Но деня, в който каза, никога не съм била болна от рак, злия демон на рака, оп, върна се обратно. И не само сам се върна, но какво казва тук? Доведе още седна ползи от него. И като влезнах, състоянието на този човек стана по-лошо от преди. Когато нечистия дух излезе от човека, минава през безводни места, търсейки покой и не намира. Тогава казва, ще се върна в къщата си, отдето излязе. И като дойде, намира е празна, пометена и наредена. Тогава отива и довежда други седем духа, позни от себе си, и като влязат, живеят там и последното състояние на оня човек става по-лошо от първото. Тъй ще бъде и с този зълрод. Така стана и с този зълрод, който не прие Исус. Който не прие Исус и ние знаем какво стана с този зълрод. И тук нещо, което хората се съблазняват. И когато той още говореше на народа, майка му и братите му стояха вън и искаха да приказват с него. И някой му рече, ето майка ти и братите ти стоят вън и искат да говорят с тебе. А той отговори на оногова, който му каза това. И рече, коя е майка ми и кои са братите ми? И като посочи с ръка на учените си, си рече, ето моята майка и моите братя. Защото който изпълни волята на моя отец небесен, той ми е брат и сестра и майка. И тук ме питат сега, обаждат ми се потърво, защо Исус не обясни на тия, които му казаха, коя е майка му и кои са братите. Защо? Обажда ми се една стара отказа, друга от стара дъга. Защо и тут не обясни на народа? Защо не им обясни? Ами защото ако беше им обяснил коя е майка му, и кой е баща му, и кои са братята му, какво щеше да стане с майка му? Да ги убият. Щеха да я убият. А него нямаше да го пусна да влезе в синагога. Защото те не вярваха и нямаше да повярват, че той е роден от Святия Дух. И сега някакъв филм даваха около Възкресение Христово и дават Йосиф, нали, филма дават, че тя му казва, ми дойде ангел от небето и ми казва, ето ти ще зачениш от Святия Дух. Той, ангел, какъв ангел, не става с ангел, ето и този филм. Съм го направил и така ме. Ама как го изключих? Това не трябва да се гледа. Това не трябва да се гледа. Вярвате ли го вие, че тя е заченала от Святия Дух? Ако ние не го вярваме, къде отивам? Че праведният Йосиф ще говори така. Праведният Йосиф да говори така, като този... А праведният, той е праведен, той е светец, той е светия, не може да говори така. Мартин Димитров ми подари една книга. Това е, вика, някаква много хубава книга, вика от някаква писателка. И аз се отварям тази книга, само така отворим. Мария каза на Йосиф, че е заченал от Святия Дух. И Йосиф стана бесен. Вика, Мартине, съжалявам. Ама тя вика раздаде на всички депутати по една книга. Така е. Добре де, вие депутати, толкова ли сте глупави, че това го вярвате. Ви пърля та книга и сгори, не я давай на никой. Не я давай на никой та книга. Стана без. Йо се вика, беше бесен, че Дева Мария е забременела от... Какво е за Бога да забременее една жена? Нищо не е.
Какво е за него? Той е създал кръвта, той е създал човека, той е създал всичко и това е също това, което не вярват, че по време на Господната трапеза Исус и апостолите са яли, са пили кръвта и тялото. Че по време на Господната трапеза ние пием кръвта на Исус. Не е вярно. Сега и чета книги, са написали пастири там. Исус вика преди да бъде разпънат на кръста, той не можеше да каже, че това е неговата кръв, тя не можеше да стане на кръв. Не можеше ли да стане на кръв? Можеш. Не можеше. А Исус каза на Лазар, Лазаре, излез ман. Имаше ли кръв в тялото на Лазар? Имаше ли кръв? Нямаше. Ми нямаше. Откъде се взема 5 литра свежа кръв в тялото на Лазар? Еми взема се, защото той е Бог. За него какво е да направи кръв? Възкреси кръвта. Откъде се взимаха тия толкова много риби? Риби, че се нахрани. Нали, аз казвам на пастир Русинов на времето. Абе, Русинов, викам, искам, тук нещо се не смущава с тия риби. Толкова много риби, дето е направил, 5000 души, само мъжете, а на такива събирания жените се повече от мъжете, нали, още 5000 жени и 5000, това е 15000 град, да се нахрани с 5 риби, с, нали, 5 хляба и 2 риби. Не, как, как е там? 5 хляба и 2 риби. 5 хляба и 2 риби. И той вика, ма ти си мисли, че Христос е само един човек, така ли? Той е един човек. И много хора мислят, че той е един немощен човек, който е бил разпънат на кръста и това е Исус Христос. И ние четем в Евангелие. Чрез Него всичко стана. Какво всичко? Ами всичко, планети, звезди, планини, реки, животни, растения, цветя, всичко чрез Него стана. Чрез Него, чрез Той го върши. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Чрез Него стана. И затова, какво е, какво означават тия книги, които и аз ги вземах да ги чета там, че Исус Христос не бил разпънат и не може, и това е символ, и това не е кръвта на Исус, и ние християните трябва да не се заблуждаваме, че това е кръвта на Исус. Аз обаче съм абсолютно сигурен, че това е кръвта на Исус. За Него е толкова лесно да създаде кръвта, нали, такава кръв, която да не умие. И как става така, че тая кръв постоянно се преобръща? Сива кръв. Да. Сива. И то, тая кръв е жива, нали не е? Ама вие сте човековяци, не сме човековяци. Не сме човековяци, ние вярваме, че кръвта на Исус е в причастието. Когато аз го взимам, аз усещам, че е така ме облива сила и благодат, когато казвам, че пия кръвта на Исус. А когато ми казаха, това е символ, аз и да бех вече вземал едно парченце от хляба и каза, това е символ и аз ще да го повърна. Дойде тук на гърлото, да го повръщам и казах, Господи, не го приемам като тяло Христово, а като светен хляб. И оп, мина това глътна. И кръвта обаче, символа не го пих. Викам, до тука съм. До тука съм с вас. Кръвта на Христос, приемете го, повярвайте го, това е истина. Тя ни очиства, символите не ни очистват. Искам да знаете един брат, покойник е сега. Това не е причастие, това не е колка, това не е. Не е, ама там пише апостол Павел, не е ли това да се, да бъдем съпричастници, съпричастници с Христос и по-отделно помежду си. Ами съпричастие, ами причастие. Вярвайте. И така, от думите си ще бъдем оправдани, от думите си ще бъдем осъдени. Така, ако имате нещо против, или някаква забележка от това, което прочетохме, което говорихме, има един брат в
другото събрание винаги има забележки и на тия по-дебно помисли. Дали може и вие нещо да питате, ако се съмнявате, питайте. Кажи, брат, да. За Чавдар Драгойчев ли беше... Кой? Чавдар Драгойчев ли беше сърдечния хирург? Да, сърдечни. Нето искаше на... в името на Бахай. Да, на Бахай. Да. Да. И някой я се страх ти беше казал, ама няма ли да се помолите? Ако го беше направил да се съгласиш, да се помолиш, нямаше ли този рак да се удари върху тебе, въпреки че знаеш, че Бахай не е спасителя, и да правиш милостиня на сестрата, да се съгласиш... Не, тя милата, нали... Не в името на, на Бахай, а в Исус, но знаеш, че той не го приема, няма ли да се получи... Не знам какво ще ще се получи, но това означава, че аз се съгласявам с една лъжа. И се от... фактически се отричам от Исус. И може да си загуба не само здравето, но може да си загуба и душата по това. И ви добра, айде се помоли в името на другара стане, или на другара лени. Нема да стане. Тогава къде отиваме? Ели Димитър Благоев. Не може. Освен това, ние се съгласяваме да бъде унижен Господ Исус. Съгласяваме се да бъде унижен. Ами дай, нали, и така, и така. И сега чета, имало е конгрес в Москва за мир. И този конгрес в Москва пише от името на будисти, на първо место са будисти, исламисти, хиндуисти, не знам какви, ама един списък и награда. И християни. И християни. Еми, аз не мога да бъда в този списък. Вие може да се молите там, молете си се и виждаме какво става. Дали, от, вашите, от вашия мир до къде се стига. Да. И не знам, аз не знам, прочел тази статът. И клетвите. И клетвите на ония вещици там. Да. Сега, събрали са се там да се молят за мир. И има вещици, на които са облечени в черни дрехи. И Димчо казва какъв беше той с жълтия знак. Такава, да. Като... като светкавец. Като искра, нали? Озирис. На гърба, на вещици. Бога Озирис. Кой? Озирис. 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 А кой е това? Какъв е гръцки? Да, някакъв Египет. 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 А, Египет. Да. Озирис. Да. Озирис. 200 магьотници, облечени в черни дрехи, пълно черни, черни качулки и Бог Озирис на гърба им. Всичките тия 200 магьотници се молят за другара пути. И кълнат. Всеки, който изговори дума против Путин, да бъде прокълнат. Кълнат. И защитават другара Путин. И сега тия магьотници, заедно с будисти, заедно с индуисти, се молят за мир на планета. И как ще станете? За мир. Господ да им е на помощ. Ако не се покаят, знаеме къде ще се събудат магьотните. Това е писано къде ще се събудат. А вън, втората смърт, в огнето езеро са магьотници. Магьотници, антихристи, убийци. Може ли те да влезат в небесното царство? Може, ако фърнат тия парцали от себе си и се покаят и кажат, вярвам, че Исус е Син Божий, вярвам, че Бог го възкреси от мъртвите, отричам се от делата си. Защото е писано в Деяния на апостолите, 19 глава, донесаха книгите си и ги изгориха в краката на апостолите и числиха се, нали, аз съм го изчислявал колко ниви, нали, можеха да се купат 411 ниви като тая, която купиха с 30-те сребърни. И всичките тия ценни книги ги изгориха и се покаяха магьотници в Ефес. Така че и днес, ако има магьотници, ако искат да се спасат, трябва да се покаят.
но трябва да се изкорят и книги. Защото аз отидах в при една магиотница в блок 1, в младост 1, тя беше парализирана. И ми даде книгата си, Бяла и черна магия, и книгата на Ванга, обеща, нали, отрече се, отрече се, събрахме една чанта с книги, нейните корене, помолихме се и тя стана от легло. И направи кафе, и направи една сестра, ме заведе от тук от зърчето, от църквата 50. И направи някакво кафе там, черпини. Обаче чантата с книгите беше зад гърба ми, аз седех там долу. И вземах тая чанта, занесох я на Болдина ливада и казвам там на хората, които беха до печката, тия книги ги горете в печката. Като палите печката една след друга, слагайте по една книга, защото те иначе ще се задръсти печката. И тръгнах към Албона, но нещо ме накара да се върна. Накара ме да се върна. И я да видя тия същите книгиница. Върнах се, прегледа ги. Бяла и черна магия я няма. Егата я няма. Изгорихме ние. Минаха 2 години и сестрата. Брат Петре, оная жена, дето там в младост 1, блок 1, отново се парализира. А знаеш ли, викам, защо се е парализирала? Знам. Защото ти, докато си пил кафето, тя си вземала книгата за магиите и си я е прибрала. Ама не само за това, тя си вземала книгите, ама тя я употребявала. Тя е правила магии след това. Ама може ли пак да отидем? Не може ли. Защо? Не може да бъде унижаван Господ. Не може да бъде унижаван. Тя трябва да изгори тия книги, да се покая и да дойде в църквата. Да я докара там църквата. Същото стана и с тая, дето излъга, че ние с Димчо сме изнимали натурални акт. Симеонка. И Виктор Вирчев ми вика и вика, моля ти се, върни натурални акт. Върни натурални акт, вика, каза тук пред цялата църква, че си изнимал натурал. Абе, Виктор, ти имаш ли, ти вярваш ли, че аз мога да взема на някой човек натурални акт? За какво ми на мен натурал акт? И какво стана с нея? Умря. Парализира се, нали? И докара дъщеря си от чужбина да дойде и заплашва Дим, че го даде на прокурора, на полицията, да върнаме ние натуралния. И като се парализира, докараха е да се молиме там на болинерка. И аз им казвам. Сега я закарайте на Бачо Киров, където там е казала, че сме изземали натуралния акт. И да каже, че е излагала, защото ние не сме изземали никакъв натурален акт. И тогава Господ ще я изцери. Обаче те ми се обаждат от телефон. Ама не може ли да дойдеш брат Петра да се помолиш? Викам, не може. Не може. Ама ние ще дойдем на Сточна гара. Преди да дойдете на Сточна гара, трябва да отидете там, на Бачо Киров. Вие казахте пред 50 и 100 души там, че Петър Велев ви е откръднал натуралния акт. А Библията казва, това Божие Слово казва, можеш да се обзаложиш, че лъже свидетел няма да бъде оставен ненаказан. Няма да бъде оставен лъже свидетел. Ами не, ние вярваме, че Бог ще и цари. Е, вярвайте си и тя умре. Е. Знаете какво стана, нали? Знаете случай. Помня, като я докараха на Болина ли вас? И да докараха, ама трябва да се изповяда там и да отиде да каже, аз излъгах. А защо излъгах? Защото на нейната майка имаше някакъв приятел атеист комунист, който им даваше акъл какво да правя. Кажете, че Петър Велев и Димчо са откраднали натуралния акт, а това Петър Велев да го смачкаме. А Господ изцери майка и крака и кажи... А майка и беше болна, щеха да й режат крака. И след като изпърлихме тия книги, крака и тука беше като камък.
И тук проби, изтече маса гной от крака й, и тя се оправи и стана от леглото, и цари крака й. И след това, за благодарност, какво стана? Откраднах тези натуралния акт. И какво стана тогава? Демона се върна с още 7 ползли. Не знам майки, дали е жива майче, казаха, че и тя е почина. Не може. А защо? Савка Шипкова, аз си мисля, дали може да се заблуждава. Понеже той се знае за нея. В правителствена болница се знае. А майор Николов ме пита, защо един е оздравял, а други умря. Защото тя изповяда, че, нали, че вярва в Бога, че чете Библията. Изповяда, че чете Библията и Бог е и цари. А мъжа и каза, дай ми имената на тия агитатори, да ги пратя къде има мястото. И той се разболя от рак. И тя му каза, от телефона се обладила правителството на болница. Той я питал, какво направи, че оздравя? Ти много добре знаеш какво направи. Молихме се на Бога и Бог ми цари. Помоли си и ти на Бога, Бог може да смили и на теб и да ти цари. Аз вече го направих, но не вярвам в никакъв Бог. Какво правиш тогава? Е, на кого се молиш, като не вярваш? И той умира. И майор Николай, е как тя оздравя, па той умре? Еми, тя повярва, па той не вярва. Това е. Това е просто. Това е толкова просто. А той не вярва в никакъв Бог. Но се помоля. Господи, ако ти има и цари ме, за да ми докажа. Искаме чудо. Искате, ама няма чудо. Няма да ви се даде чудо. Искаме чудо. Добре. А си за Чавдар Драгойчев моли ли се за покаяние, примерно? Не, не. Нищо не си се моли. Е, чой ми ще се моли? На кого да се моли? Да. Нали трябва да се помолим и на Исус Христос? Да. Аз му казах, имаме един мирен договор, ще се отречеме от наследствено обременение. И понеже поставяш този въпрос е важен. Той има наследствено обременение. Той има наследствено обременение, от сега научаваме, че неговата майчица е организирала процеса срещу Евгений Босилков. И той Евгений Босилков е разстрелян. Защо? Защото той е получил една картичка от Белгия, честито Възкресение Христово ли вече, честито и по тая картичка му склъпват обвинение и го обвиниха и го разстрелят. Че агент? Е, тя наистина не искала да го застрелят, ама нашето правосъдие го осъдило на то животен затвор и е казало на сестра му. И сестра му отива в затвора и казва, братко, радвай се, осъдай си на доживотен затвор, ще мине време, ще се разбере, че всичко това е лъжа и инсинуация и ти ще бъдеш, ще живее. Той се усмихна и казва, сестро, няма да стане. Защо? Защото с нощи ми се яви Господ Исус Христос и ми казва, Евгений, утре си при мен. Амин. Ма не, ето, има решение на българското, за това... Господ знае. Има решение, обаче на обед се получава съобщение от Москва. Евгений Василков да бъде разстрелян. Това е истина. Да. И в основата са двама души. Майката, но той е велик хирург, и още един Карл Луканов. Карл Луканов. Бащата на Андрей. Бащата на Андрей Луканов. Ето, родители цяло и като. Нема наследствено обременение. Няма ли? Няма ли? И сега. Ама той какво беше виноват? Андрей Луканов. Той може да не е виноват. Бащата е виновен. Защо скълъпих този процес? Защо го скълъпих? За да унищожите християнството, ми няма да стане. То не само този процес, а цола, за да бъде
остана на жива в затвора, забременява и я освобождават и тя за това е жива, иначе е арестувана като терорист. Тя щеше да бъде убита. Да. А значи фашистите, злите фашисти, са я оставили жива. А тя, един свещеник, който е в нищо невиновен, но иска смъртта. Вие разбирате ли какво става с този народ? Да се замисли тя, защо не оставиха мене жива? А не може и него да го оставим жива. И моя Вуйчо, нали, когато се съда и Трачо Костов, той се нали и казал, чакайте ме, дай да го съдим и на доживотен затвор, защо ще го бесиме? Той може да не е виновен. Така ли? Вън от партията! Ти си враг, ти си шпиони! И писали на сина му, на братовчет ми. Баща му служи на чуждо разузнание. А той е дърводелец по село и... Абе, татко, на какво разузнание служи? Абе, Цецо, ти не познаваш и баща ти, бе, какво разузнаване, бе? Аз тук на село взем Банцика и Африка, тук и тия машини, аз друго не познавам, бе. Какво разузнаване, бе? Но, Евгений при Исус. Това е по-важно. Важно е да устоим и ние до край и да бъдем при Исус. Илюзионистите, които правят фокуси, илюзионистите и магиосниците под един знак... Илюзионистите? Да. Защо? И те ли са? Защо? Те са с разни фокуси, ама там им помагат. И духове им помагат. Те някои... Сега искам само едно, понеже се питаш. Мистер Ценко, един брат му прави пътеката в вилата. И той му казал, Ценко, пътеката е готова, плаща. И той казал, нали знаеш кой съм? Аз съм Ценко, мога да направя така, че ти давам пари, па да не ти давам, да се взема и твоите пари. А той казал, а може и да не успееш. Опитай се да видиш, че няма да успееш. Той вика, ти да не си от ония, дето четат Библията. От тех съм. Майте парите и се махай, не искам да имам работа с тях. Значи той знае. Значи знае. Много добре. Господи, слава да бъде на името ти. Словото ти е пълно с мъдрост, пълно съзнание и разбиране. Как може хората да казват, няма нищо в тая Библия. Господи, слава да бъде на името ти, че Ти ми отворил умовете, да разбираме писанията, отворил си сърцата, защото си ни намерил, че сме жадни за живата вода. Благодарим ти, че ни поиш с тая жива вода. И нека това слово, което прочетахме тая вечер, което говорихме, да се запечати в сърцата ни и да бъде с нас. И ние да бъдем в Словото Ти и Словото Ти да бъде в нас, каквото и да поискаме от Отца да ни бъде дадено. Ето това е условието. Ние съжаляваме за тези хора, за които разговаряхме, за този младен, за Чардар Драгойчев. Ето те изповядват, че има Бог, но не искат да Ти признаят, а Ти ясно говориш в това Слово. Който не е с мене, той е против мене. Да, и затова те молим, дай ни на нашия народ да разбере, че не може да бъдеш против, да бъде против тебе и да вярва в Бога. Не може да бъде човек против Исус, против Христос, против възкръснания, против умралия за греховете ни и да бъде благословен от Господ. Да, смили се над страната ни, над народа ни, Господи. Смили се за това, което става и в Украина. Загиват деца, жени, продължават да ги отстрелват, да ги бомбардират. Молиме те, Боже, смили се над децата, над жените, над страдащите, на измъчените, над затворниците, на магиосниците се смири, да се покаят, да се в разума да се откажат от магиите си, за да бъдат живи и здрави и спасени душите. Ние те молим и сега, Души Святи, да слезнеш между нас. Дойди, Святи Душе, ела между нас. И изпълни ни със силата си, от тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Мини с Твоя дух, мини с Твоята сила и изпълни ни. И изгори всяко нечестие, всичко нечестиво,
всичко лъжливо. И цари и премахни всяка наследствена обременено. И цари всяка клетва, унищоти всяка прокоба, всяко заклинание. Господи, разруши всички дела на дявола в живота ни, в семействата ни, в домовете ни, в родовете ни, в църквите ни, Господи. Слава да бъде на името ти. И молиме ти сега, и царявай, и премахвай главоболия, царявай очи, царявай уши, царявай гърла, премахни на тинките, Господи, съвършено и цари сестра Йоанна и брат Тимчо от настинките им, от униги да бъдат напълно и царени. Молиме ти, Господи, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, стомаци, цирявай пъврици, цирявай генитали, цирявай кости, цирявай стави, цирявай сухожилия, мускули, кожни заболявания, и цирявай психични отклонения и нападения. Развързвай и освобождавай насилваните от тялова. Мир и радост давай, Господи, на Твоя народ. Молиме Те за тия, които ни откричи, че се опитат да ги тровят с наркотици и с отрови. Опази ги, разкривай ги. Благодарим Ти за този началник на КАТ, че си разкрил, че са му натъпкали в сандвича, наркотици, Господи, и други такива, които вършат тия гнусоти, тия нечестия, тия коварства срещу някои почтени, честни хора. Разкривай престъпниците, разкривай делата им, Господи, изобличавай ги, за да има страх между тях, а Твоите чуда ги пази, както си ни обещал. И пият нещо смъртоносно и то няма да им навреди. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Господи. Молим Те сега, благослови ни и помилвай ни. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и цари ни, дай ни съвършенни или съвършен добрави. Молим Те, Боже, кой от каквото е болен, кой от каквото има нужда, докосни се до нас. Благослови ни, Господи. Благослови ни с Твоята прободена ръка. И както Тома стана вярващ, като сложи пръста си в раната ти и ръката в ребрата ти, така невидимата ти прободена ръка да се постави сега върху нас и от раните ти да изтече сили за изцеление на всеки един от присъстващите. Ние те молиме, Господи, за тези, които са ни препоръчвали, са се обадили да се молиме за тях. И те молиме да ги помилваш, да ги благословиш, да ги докоснеш. Молиме ти за Кичка от Хасково, от Води, от депресията. Молиме ти за брат Павел и сестра Теотора и за съпругата на брат Павел. И цари този дом, развържи този дом. Мило за Йоти, Хилда, Зелма, Грета и Дора в Израел. И цари Йоти ви вдигни го от леглото. Молиме ти за Русица, Йонка и Ангел. Молиме ти за Юлия от Плевен. Молиме ти за Верка и семейството й. Молиме ти за Сашка и нейния дом от Плевен. Молиме ти за сестра Маргарита от Плевен. Милост за сестра Юлия от Плевен. Милост за Петка и дъщеря от Добрич. Милост за сестра Здравка и цари. Слуха зрението и цари кръста й, милост за Жори и за Яна и за семейството й, милост за Кристина и Емилия, и двете са болни от шизофрения, две момиченца. Господи, благословите Менушка, майка им и баща им Николай. Милост за Александър, Евгений, за Павлина и за Росен, милост за сестра Сетка, за брат Васил, за брат Иво, за Цветелина и чедата й и за брат Антуанет. Господи, помилвай го. Милост за Вани и дъщеря й. Милост за брат Тимчо. И цари го от настинката, и цари главата му.
Съвършен мир и здраве дай в духа, душата и тялото му, мило за Дергана, за Ваня, за Димитър, за Красимир, за Неделин и чадата му и внуците му. И мило за Панталей, за Теменушка и Христо, мило за брат Минко и Цветана, мило за Пламен и семейството му, мило за Мария, Зашко, Емина и Радослав, мило за Мария Тервел и Отан, мило за Георги, Теменушка, Петя, Русица, Павел и съпругата му, мило за сестра Йоанна, за пълно и съвършено и Цирени и Кирил, мило за Светан, Емилия, деца и внуца, и внуци, мило за Яни от Бургас, милост за брат Николай, на Цетка, за задумяване, Господи, пази го и вразумявай го, да не се отклони от карата. Милост за семейството на брат Мариус в Горна Оряховица, милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили в Пещера, милост за Елена и тримата и синове болни от шизофрения. Милост за Методи, за майка му, баща му и сестра му. Милост за Светлин, чадата и родителите му. Милост за Атанас, болен от шизофрения. Милост за Бойка, за дъщерите и зетовите и внуците. Милост за брат Тодор и дъщеря му. Милост за Паришка, отбилин за защита. Мило за Норчето, съвършено и целени и нормализирани на желязото. Мило за Мартин, за укрепване и утвърждаване във вярата и защита. Господи, молим те за Кристина и за сестра Розария, знаеш колко е тежко състоянието. Освободи Кристина от тия бесове, които измъчват. Развържи и освободи я, Господи. Молим те за Мариан от Велико Търново. Молим те за Светка и полярно разстройство. Молим те за Кичка, молим те за Ана, молим те за Тодор, главоболие, за трапчеви мисли. За Кирил, Елена, Владимир и Кирил, молим те за Петя и цари коляното и окото й. Молим те за Мария, Димитър и Мариола, Димитър и Иван. Молим те за Таня, Стоян и Даниел. Молим те за Василена. Молим те за Надежден и Виктор. За Надежда и Виктор. Молим те за Валерия, молим те за Наско, Деси и Михаил, Синай. Милост за Иванка и Ради от Гърция, за Таню и за това детенце, което е болно, Таню. Милост за Валерия и целия му дом в Германия. Милост за Методи и дъщерите му в САЩ, милост за Василка за изцеление, милост за Георги и семейството му в Штатите, милост за Нина, Иван, Кирил и Хари и децата им, милост за Димитър, Господи измили се, за Станка, за Кирил в САЩ, милост за сестра Мария Штурм и семейството, милост за Никола и Русица и спасение на синовете и внуците, милост за Калина Боляща, милост за Нина Тодор и милост за Ана Тодор и Кери. Милост за сестра ми, Господи и Церио, и здраве, кога е настинала, освободила от настинките. Милост за Недялка от Ловеч, милост за
весь и слаб, проблеми с говором, 5-годишен. Милост за Таню, проблеми с говором, 4-годишен. Милост за Павел от Ямбол, проблеми с нервите, за освобождение от нервите. Господи, има и други брати и сестри, за които се молиме. Молиме Те за брата Мирослав. Амин. За пълно божествено изцеление и милост за Борис, Борис болен, болни ръка. Радка и Едислав. Едислав. Да. След операция. Радко и Едислав след операция. Господи, да се възстановят напълно и да бъдат изцелени и двамата. Молим Те и за други брата и сестри, които са по болничните легла, които са болни по домовете, дигни ги. Господи, молим Те за сестра Сонка, изписана от болницата, но Те молим да се закрепи след тази бронхопневмония. Помилвай я и цели я, Господи. Слава да бъде името Ти. Иди от глава на глава, от сърце на сърце и помилвай ни, благослови ни, цели ни, освободи ни, утеши ни и спаси ни, Господи, да бъде спасени. Слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни научил да се молим. Отче святи и праведни, като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всесъвършител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Святаго Господа животрящия, който доса изхожда, Комуто се покланяме и го славиме на равност от Царя Сина и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Искам да благодаря на Бога, аз и в събота благодарих за това, че Бог защитава и опазва
бременните жени и на скоро родилите жени, които имат новородени деца. Бог прави чудеса и аз съм свидетел на хора, които са били добре обгрижвани и добре защитени, когато са имали малки деца и са родили. Имало и нещастни случаи, обаче след това са се раждали други деца. Бог явно дава шанс. Благодаря на Бога за това. При първата молитва, когато брат Петър се молеше и завършваше молитвата, видях, че излетя един вертолет. Явно молитвите отиват в небето. Когато се моли за различни болести, магиосничества, всякакви други атаки, други дела, виждам един свещеник, който чете Библията. И за болестите, когато се молеше и изреждаше, виждам така нежни, мънички, разноцветни цветя. Така че явно Бог дава разрешение на проблемите и изцеление на болестите. За Димчо, когато се моли брат Петре, виждам го облечен като пожарникар. С един пожарникарите имат едни лъскави шлемове и той е със шлем готов да действа. Ще има разрешение явно. За Христина и Емилия. За кой? Христина и Емилия, които са болни от шизофрения и въобще за тези, които са болни от шизофрения, виждам едно магаре. Не знам. И над, може би. Може би има, да. Възможно и Криси има такава диагноза. Да, да, и Криси с... Ами... Не може само... Те просто хората болни от шизофрения. Сега лекари така раздвоение на личността. Никакво раздвоение. Има демон в това. Има повече личности. Говори. Повече личности. Има си и квартиран, който е в този човек и му говори. Дали, и те си откриват нещо сега, даже и тази Любовила, нали, дето идва при нас и тя се беше се карала там в трамвая с някакви хора и аз се питам, Иле, що се кара с хора? Как се има да се карам, викаме? Един мъж пред мен, вика, че обръща ми псува на майка. А тя, той не я псува на майка, а това демон, който е в нея, той и говори. Той говори и говори разни работи. Тия хора са обладали. Как може да се освободи? Пълно покаяни на родители. Ама пълно. Тя, ние знаем, че и стара Русалия се кая. Но тя призна, че е ходила при някакъв турчин в... Къде беше? Айтос ли? Къде? Се мала е някаква муска и не знае къде е. Скрила я е в някакво... в пияло ли каза. И сега не знае къде е муска. И в тази муска какво правят? Ходи. Заклеват болестния тук да освободи човека, да го пази този човек, а след смъртта му, а след смъртта му тая душа е негова. Тая душа ще бъде на дявола. И ако той, който носи муската, почва да се моли за Бога, той е демон, който е залепен за този човек, почва да вилне, почва да буйства и да реагира. Защото той каза, тая душа е моя. Тая душа е моя. И тая муска трябва да бъде... Нали, аз съм се молил за такова дете на... Дете, бебе, на 2 години, на година ли беше. Му разкъсва муската и то като пищи, като се натигна срещу мене, нали, защо му къса муската.
И вътре в муската един арабин намери там да го прочете. Сега аз отварям отвор в сърцето на това дете, нали? Отварям отвор в сърцето на това дете и това дете да го пазиш, докато е живо, но като умре, душата му е твоя. Това е пар за лък, сключване и затова е толкова важно и сега сестра Позалите. Ви къде да я намеря тази муска сега? Какво да направя? Да се моли на Бога. Ами ще намериш и щупиш и изкриеш. Между другото на мене ми се даде да претараши цялата си къща, плюс мазето си, заради това, което казваше за портретите на Сталин. За мазето, ние ходихме в мазето с Жорка, на най-страхните. И тя показали там мазето, мъжа и практически, той почина, тя по-друга. Показали там, ето нема, тук има компоти, има това, това, тук нема нищо и толкова, и нема нищо и си излезна. Тук трябва по-друго. А тук какво трябва да направи? Компоти, не компоти, всичко трябва да се изсвърли от там и да се види. Може да се моли на Бога че... да и открие къде е муската. Еми молиме се, обаче това е духовна вина. Той пък се... Не на нея, на нея тя не се моли. Самата не на нея. Не на значение на кого ще открие. Има и предвид, че такива хора, родителите, тия демоните, бесовете настройват роднините, настройват родителите. Срещу децата им, децата им. И то не е толкова лесно да я, нали, готово. Сега отива там тази Любомила ходи на едно такова, една конференция в НДК-то, тя пада на земята и нищо, никакъв резултат. Това е по-лошо. Още по-лошо. Каза там този евангелизатор, падна на земята и после стана още по-лошо. Аз се разбирам, нали, да паднат, ама като станат после, да са освободени. Или това, дето викаш на Гери, кой вика, че там имаш проблем? Я вика, нямам проблем. Ти вика, имаш проблем. Коя? Абе, нека към дойде от Германия, вика на Гери. Ти имаш проблем. Тя вика, не е проблем. На Станислав хората. На Станислав. Имаш проблем и какъв проблем, за да приемеш проблем? А Станислав вика, той пастир ми каза, вика, че аз имам 70 демона. Абе, Станиславе, какви 70 демона? Кой, как ги изброи? Да. Как ги брои? Ми вика, като почвам да се моли за мен и аз почвам да вика да се прозявам. И колко пъти се прозявах, толкова демони има. Аз вечерно време, като ми се достои, почвам да се прозявам и айде, събираме демона. Глупости. Те са с прозяването и до демоните. Хората са обладани, измъчени, има окултен грах, има наследствено обременение и затова тия демони търсят къде да се вмъркнат. Има освободени, развързани, но с пост, молитва, с отричане на родителите, да се отричат, да разберат. А те ем вярват в църквата, ем ги водят там на една сестра и казвам, сестро, тя имаше епилептични. Това е демон. Те знаеш ли какво ти дават в психиатрията, те тъпчат с наркотици и тя вика, знам. И що ги взимаш? Тъпчат те с наркотици, за да те приспат и да бъдеш приспан. Телесно. Да, телесно. Ама той демонът си стои. Покай се и се кръсти. Тя не беше кръстена. И в момента, в който се кръсти в църквата Света София, и пада кличет. Ето къде е, а не е наркотици. Нема да станеш къде. Добре, пан, извинявай, че те прекъсвам. Тези хора, които вършат нечестие за този пример, който каза за Тенчо Тенев, полицая, които са му давали лекарства или наркотици, такива нечестивци са вън от Небесното царство. Ако не се покаят. За брат Тодор.
Значи виждам един черен телефон с шайба. Не знам. Обикновен такъв стационарен телефон. Черен обаче с шайба. Не е хубаво, че е черен. Някаква връзка с някой го счита, че това виждам. Нали за него става? Да, да. За него става. За Никола и Русица, като се молеше, си спомних какво правеше тя като дойде на Полина Ливада и чувам една дума покаяние. Ами те може да ли изслушат, ако ли изслушат, по-силно го кажи. Да. Покаяние. Никола и Русица покаяние. Да. За пълно изцеление на Цонка. Стенен часовник обаче не виждам да работи. Закачен е така, но е много стар такъв и търкан и трик. И не виждам да работи. Така. Цонката ли, която е с пневмонията. И е минало дена. Е, изгледало от болницата, ама дали е... Е, да, бе, но не виждам да работи часовник. Така и за... И символа на вярата, като изповядвахме, виждам блокове от войници, които маршируват. Като на парад. Като на парад, да. Те са такива... В зависимост от бройката войници е различна конфигурация. Всеки път, когато казваме символа на вярата, ние изповядваме вярата си такава, която трябва да бъде. Амин. Добре. Амин. Бог да ви благослови. И вас. Нещо за днешния ден, само две-три думи. Да, за днешния ден иска да кажа брат. Две-три думи само да ви кажа. Един мъченик Тимотей, съпругата му се казва Майра, а на 3 май е родена Голда Мейер. В Киев е родена. Киев? Да, еврейката, която беше министър председател. Войната в Монските. Още тя е и с тия учредителите на Израел тогава, подписва документи, декларации. Първия паспорт, външен, задграничен на Израел е нейния, за да отиде да събира и да, така, да агитира за Мер означава сияещ. Сияещ. И болницата, която е създадена от Израел в Киев за подпомагане на такива пострадали от войната, е с такова име, само че Кохба или нещо такова е звезда, т.е. сияйна звезда. Пак Мейер. Сияйна звезда, ама само да не е червена, да не е петолъчка. Що ме е звезда? Не е. Петолъчката не е звезда. А, това не е звезда. Да. Да. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога и това обещение и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, амин. С родовете ни, амин. С църквата на Господ Исус, амин. На това място, амин. В град София, амин. На цяла България, амин. По целия свят, амин. Сега и до века. Амин. Амин.